Projecta е синоним на качествено и успешно управление на проекти. Ние сме първата българска фирма, специализирана изключително в областта на консултациите и обучението по управление на проекти. Вече повече от 10 години помагаме на стотици организации и хиляди хора да изпълняват успешно своите проекти и да подобряват ефективността си. Наши ключови компетенции са обучението, сертифицирането и въвеждането на методологии за управление на проекти. Съдействаме и за реализиране на проекти с безвъзмездно финансиране. Projecta предлага пълна гама от обучения по управление на проекти. От основни обучения до сертифицирането по Prince2, PMP, IPMA, Agile, Scrum, ITIL, Six Sigma, както и други водещи бизнес сертификации. Ние предлагаме впечатляващо портфолио от услуги в тази област. На Projecta се довериха голяма част от водещите фирми в България – министерства, общински администрации, малки и средни предприятия. Стратегическите ни партньорства позволяват да работим с световно доказани методологии и продукти. Projecta е компания номер 1, благодарение на доверието на голяма част от водещите организации в България и на повече от 5000 човека при провеждане на надежни и доказани обучения, свързани с управление на проекти. Експертният ни екип е работил по над 120 проекта, финансирани от Европейския съюз. Одобрените проекти са за над 60 милиона лева. Имаме богат опит и можем да бъдем полезни за получаване на финансиране за проекти в най-различни области. Лека и тежка промишленост, машиностроене, информационни технологии, регионално развитие, туризъм, екологична и социална инфраструктура, човешки ресурси, развитие на селските райони и рибарство. Изберете Projecta, вашият доверен партньор при управление на проекти.